получи след половин час мандат за съставяне на правителство. Партия ГЕРБ върна мандата веднага след като той беше връчен на нейния лидер Бойко Борисов от президента Росен Плевнелиев. На пряката линия от президентството е Мира Стефанова, от която ще разберем подробности за това, което се случи в последните часове и за това, което се очаква. Мира? Добър ден, партия ГЕРБ не е водила разговори за съставяне на правителство, няма да влиза в коалиция и се отказва да предлага кабинет. Лидерът на партията Бойко Борисов обясни, че няма как да излъчи правителство срещу тайната коалиция на Атака, БСП и БПС. Ние обещахме нашите избиратели да не влизаме в европейски коалиции и единствения шанс да се направи правителство. Ансамбъл за съвременна музика.